Здравей, прекрасно същество! Радвам се да те усетя и приветствам отново тук в нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което събужда и докосва душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. Добре е дошъл и добре дошла във втората ни серия, посветена на заздравяването на една нежна връзка с себе си. Да, една нежна, любяща връзка с себе си. Хем здрава, хем здравословна, няма да залитаме към нарцисизъм, хем нежна. И ще ти споделя днес нещо лично, което знам, че преживяват и много други хора. Аз цял живот съм копняла за тази нежност. Цял живот съм страдала, че я нямам, че не я получавам достатъчно. Аз цял живот съм копняла за тази нежност. Цял живот съм страдала, че я нямам, че не я получавам или далеч не я получавам достатъчно и че не я виждам достатъчно в света. Страдах и дори когато станах майка и се наблюдавах как далеч не съм способна да я дам в такъв размер на децата си, в какъвто копнеех да я живея. И не случайно така съм я търсила тази нежност, защото нежността, с която се обръщаме към себе си, е това, което поддържа връзката към нас самите. Нежността ни приближава до себе си, подхранва и заздравява връзката към себе си. И колко глупава съм била и се надявам да предотвратя тази толкова човешка глуповатост, както в мен занапред, така и в теб. Но колко глупава съм била да я търся тази нежност навън. Но не се виня. Аз просто не съм знаела, че тази нежност е в изобилие, колкото си искам в мен. Като вибрация, като преживяване, като умение дори. Нежността съществува по този начин във всяко едно човешко същество. И в теб, прекрасен и прекрасна. Днес ще споделя с теб и ще водя една безценна mindfulness практика. Една медитация, която ни помага да открием и подсилим нежността в нас. Както и нежното отношение към нас самите. Практикуваш ли я редовно, пътеката от теб към теб ще се разчисти. Ще се чувстваш значително по-комфортно със себе си и значително по-свързан и свързана със себе си. А тази връзка ти дава спокойствие, ведрост, но и сила, вътрешна топлота. Сега те каня да се настаниш удобно, за да почнем с практиката, която ще водя. Може да седнеш удобно на стол или диван. Може, ако ти е удобно, да кръстосаш и крака в медитативна поза. Или да ги поставиш с стъпалата един до друг краката на пода. Ръцете можеш да ги положиш върху скута си. Хубаво е гърбът ти да е изправен, но да не се напрягаш в позата. Да можеш да седиш отпуснато и комфортно в тази поза. Може да правиш тази медитация и в легнало положение. Важното е съзнанието ти да може да остане будно, да не се отнесе в сънливост. Защото правим тази медитация не за да дремнем, а за да се върнем
към нежността в себе си. И след като се настаниш, наместиш тялото си, тъканя да затвориш нежно очи, или ако не желаеш да затвориш очи, да насочиш погледа си върху една точка на пода или в скута ти, върху която погледът ти да утихне. А сега първо поеми дълбоко въздух. Просто вдишай дълго и продължително. И издишай бавно. И така още два пъти. Поеми дълбоко въздух. Издишай бавно, докато наблюдаваш какви усещания имаш в тялото. От вдишване и издишване. И се отпусни с издишването. И сега дишай нормално. Забележи просто как протича дъха ти, как вдишваш и издишваш. И го наблюдавай за момент. Как навлиза в тялото ти през носа, надолу към гърдите и корема, и как излиза. Забележи какви усещания можеш да откриеш в тялото си. В ръцете, в краката, в гърба, в торса. Просто ги наблюдавай. Бъди с тях. И провери дали има някакви мисли в главата ти. И какви са те? Не ги мисли, а само ги забележи. И ги пусни. А може би има и някакви чувства в теб. Как е цялостното ти настроение? Какво се случва в теб? И каквото и да забележиш, знай, че е абсолютно окей. А дори да ти е трудно да забележиш каквото и да е било, също е окей. Тогава просто наблюдавай какво е усещането, какво е преживяването, да не усещаш нищо. А сега, ако искаш, можеш да поставиш ръка на сърцето си и да си кажеш на ум или на глас, както е удобно за теб в момента. Нека съм мил и мила със себе си. Нека съм нежна и нежен със себе си. Нека присъствам с нежност във всяко едно усещане, всяко едно чувство, всяка една мисъл, която преживявам. Нека приема себе си с нежност, точно такава,
и точно такъв, какъвто съм. И усети в теб, как наистина си го пожелаваш това. И продължи. Нека с нежност посрещна и изпратя всяка мисъл, която забележа. Нека присъствам с нежност, с всяка емоция, която изпитвам сега. Нека сега и винаги си давам цялата нежност, от която се нуждая. Защото го заслужавам. И защото безкрайния извор на нежност е в мен. И повтаряй тези фрази, докато усещаш вибрацията на нежност в цялото си тяло. Просто си позволи да усещаш нежността. Прекрасно същество, надявам се тази практика да е събудила извора на нежност в теб. И ще се радвам да се срещнем пак следващия път, в който ще задълбочим още нежната връзка с себе си. Благодаря ти, че сподели този момент с мен. И до скоро. От сърце и душа, Веселина Живанкина.